Задните стаи или backrooms набраха популярност през последните месеци, но някак си все още масово хората не знаят какво представляват, как се стига до там, как съществуват и какво има в тях. Днес съм събрал малко интересна информация за задните стаи, за да открехна вратата към тях и да разберем малко повече за съществуването им. Нека ти разкажа една история. Нека започнем с това. Какво всъщност са задните стаи? Краткият отговор е, те са просто легенда, на която хората вярват. Или поне така си мислим. Задните стаи са име за помещения или зони, които не се намират в това, което ние наричаме реалност. Разделят се на нива и има хиляди от тях, различни по опасност, различни създания и с различни условия. Първото и най-известното е ниво 0, което е безкрайен лабиринт в жълто помещение, което мирише на влажен килим. Това е най-безопасното ниво, обаче огромна част от хората намират своя предел точно тук, защото самотата и тишината разбива психиката им. Има много истории за същества, които са били срещнати тук, но това е пълна лъжа, защото в ниво 0 няма абсолютно никого. Халюцинациите при хората е най-честата причина за тяхната смърт. Но въпросът е, как като цяло може да се стигне до задните стаи? Отговорът е колкото прост, толкова и объркващ. За да се стигне до задните стаи, трябва да бъгнеш реалността. Малко като в игрите, когато пропадаш под картата. Това може да стане по всякакъв начин. От отваряне на врата, през скачване в асансьор, даже и мигането може да бъгне реалността и да те вкара в задните стаи. При първото влизане попадаш в ниво 0, което е най-безобидното от всичките. Интересното идва при преминаването от ниво в ниво и отговора пак не е лесен за даване. Подобно на влизането, трябва реалността да се бъгне, за да можеш да преминеш нататък. Примерно, може изведнъж пред теб да се появи врата и щом я отвориш от ниво 0 да попаднеш в ниво 81 примерно, което е зоологически офис. Няма един начин, по който можеш да счупиш реалността, но щом го направиш, вече нещата стават една идея по-лесни. Но няма ли опасност при чупането на реалността? Това е доста тъп въпрос, защото да, определено има огромна опасност при чупане на реалността. Всички нива са класифицирани по различни критерии в зависимост точно от това какво може да се случи в тях. Примерно вече споменатото ниво 81 има сложност на оцеляване клас 2, което е сравнително добре. Не е безопасно, но има малък брой същества, които са животни от нашия свят, което крие своите опасности. Но, примерно, ако попаднеш в стая 64, дебнещата тъмнина, която е с клас 3, тогава може да имаш проблем. Освен, че там е напълно тъмно, има голяма вероятност да срещнеш лъкари, които са от 2 до 6 метрови човекоподобни създания, които имат тяло като на червей, могат да се катерят почти навсякъде, защото имат 5 крака от всяка страна и да, те са агресивни и могат да те убият. Много са чувствителни към светлина, затова не са толкова опасни, но ако нямаш фенер или някакъв източник на светлина, най-сигурното е просто да не им даваш да те видят, защото те не могат да чуват. След всичко това идва най-логичният въпрос. Как да се измъкна от задните стаи? Имам лоши новини за теб. Няма официален начин, по който може да се излезе от задните стаи. Но все пак има някои хипотетични начини. Например, има минимален шанс при преминаване от едно ниво в друго ниво да изкараш огромен късмет и да попаднеш в реалния свят. Или при различните нива има различни предположения къде може да съществува изход към нашия свят, но нищо не е потвърдено и не може да се каже.
Във всички случаи е трудно да влезеш в задните стаи, но излизането граничи с невъзможното. Така че, ако попаднеш там, имам лоши новини за теб. Това е всичко базово, което трябва да знаеш за задните стаи. Общо взето всичко, което е извън това, което ние наричаме реалност, е задна стая. А какво мислите вие? Искате ли да ви кажа още някои пикантерийки за различните задни стаи в някое следващо видео? Напишете ми отдолу в коментарите. Ще се видим следващия път, а до тогава пазете се. Айде, чао!